Жеги и утре, но на места са възможни и бури. Какво ще е времето след минути в късните новини на BTV? Аз съм Мария Ванкова, започваме с по-важното от днес. Първи жертви у нас след употреба на смъртоносна смес от хероин и фентанил. Приготвя се много лесно в нелегалните лаборатории и е 100 пъти по-активен от хероина. Управляващите предложиха прекратяване на концесията за пристанище Росенец. Президентът реагира остро. Два протеста пред президентството тази вечер. Защо? България да предостави около 100 БТР-а от резервите на жандармерията на Украина, решиха депутатите от Комисията по отбрана. Експеримент на BTV на пътя. Защо, освен че е опасно, не си струва да караме с превишена скорост? И утре ни чакат горещини, къде е обявен оранжев код за опасно време. Опасна комбинация от наркотици взема жертви. Вече има смъртни случаи след употреба на хероин, примесен с фентанил. Данните са от центровете за лечение на зависимости. За рисковете от опасния коктейл разказва Йордан Фотев. От няколко години фентанилът се разпространява като епидемия в Северна Америка и Европа, най-вече заради ниската си цена. Приготвя се много лесно в нелегалните лаборатории и е 100 пъти по-активен от хероина. Хероина се явява по-скъп. При употребата на фентанил е много по-вероятно да се получи свръхдоза. Той е много трудно се дозира, понеже е много силен и може да се получи смесен с хероин, кокаин или метамфетамини. Едната доза почти да няма ефект, а другата доза да има смъртоносен ефект върху потребителя. Те не знаят, че вътре има фентанил. Продава се за по-скъпия хероин. В нанограми той предизвиква спиране на дишане. Когато спре дишането, дори да разполагат с антидота в едната ръка, спират да дишат, 3 минути са важни. От полицията във Варна установяват за първи път наличието на фентанил на наркопазара в края на май. А през миналата седмица бяха задържани две жени на 40 и на 53 години. При операцията са иззети около 200 грама от наркотичното вещество, аналог на фентанила. По официални данни от полицията, от април насам във Варна има 9 смъртни случая на наркозависими, но не е категорично потвърдено дали смъртта е настъпила след употребата на фентанил. А в токсикохимичната лаборатория във Военноморска болница го срещат все по-често. Действително през последните години и месеци се наблюдава известно увеличаване на честотата на забелязаните случаи с остра интоксикация с фентанил. За BTV новините от Варна, Йордан Фотев. Часове след този репортаж на BTV, темата беше основна за заседанието на правителството. Премиерът заяви, че държавата предприема решителни стъпки заради последните смъртни случаи от изключително опасната смес от хероин и фентанил. Николай Денков каза още, че държавата ще се концентрира върху пресичането на доставчиците на наркотици през големите вносители. Впрегнати са всички възможни институции. Имаме нов повод да повдигнем въпроса. Това е разпространението на нов синтетичен наркотик, който е около 100 пъти по-активен, отколкото е хероина, който вече се е появил в България, след като имаше разпространение първо в Съединените щати, след това и в Западна Европа. Затова обсъдихме с министъра на вътрешните работи и от тази седмица създаваме нов координационен механизъм, чийто фокус ще бъде изключително вноса, организираната престъпност и разпространението на наркотиците. Въпреки горещото време, което продължава в цялата страна, днес у нас не бяха отбелязани температурни рекорди. А за утре към прогнозата за жегите, синоптиците добавят и предупреждението за бури. Отново ще има стойности до към 40 градуса в южните райони и там важи оранжев код. В северозападна България обаче утре предупреждението вече е за значителни валежи и грамотевици. Бури и порой са възможни също и в София град и област и в Перник. Източните части на страната, в областите Русе, Разград и Силистра, жълтият код е за комбинация от високи температури, възможни интензивни валежи и силни бури.
Екстремно време и в други части на Европа след продължителните горещини. Силна буря отне живота на най-малко 3 души в Хърватия и Словения. Бурята връхлита хърватската столица Загреб с силни ветрове и проливни дъждове. 2 души са загинали след като върху колата им пада дърво. Дърво отнема живота и на човек в Словения. 4 самолета от Италия и Франция помагат за овладяването на пожарите в Гърция. Пламъците в районите около столицата Атина заплашват все повече домове. Вчера пожарът ни се размина на коса, а сега виждам, че няма да ни подмине. Ще изгорим. Цяла нощ го гасиха, а днес изведнъж дойде от друга посока. Огнената стихия обхвана островите Родос и Крит, както и полуостров Пелопонес. Властите предупредиха, че заради горещините има опасност от избухването на нови пожари. В Италия червен код за опасно топло време е обявен за 23 от големите градове. А в северната част на страната мощна буря изкорени дървета и нанесе щети по къщите и инфраструктурата. Следващата седмица ще се подпише споразумение за общо управление между ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната Демократична България. Това обяви в кулоарите на парламента Бойко Борисов. Христо Иванов потвърди, че подписване на общ документ предстои и уточни, че той не включва ДПС. Вчера по управленската програма вече финализирахме всичко. На базата на нея следващата седмица ще си подпишем и едно споразумение, така както Христо Иванов иска именно за този механизъм. Включително и как ще се обявяват подобни решения. ДПС няма да участва в нито един от тези механизми. Те заявиха, че подкрепят отделни политики, което е хубаво, но това е всичко. Държавата да вземе пристанище Росенец от Лукойл. Това предложение входираха в деловодството на парламента Продължаваме промяната Демократична България, ГЕРБ СДС и ДПС. Първи за идеята информираха лидерите на Продължаваме промяната Демократична България, Кирил Петков и Атанас Атанасов рано тази сутрин. Бойко Борисов и Делян Пеевски уточниха, че тя е обсъдена вчера и е обща. Мотивацията на формациите, които подкрепят правителството, е, че тъй като Шенген е стратегически цел, концесията на Лукойл нарушава евросанкциите срещу Русия. Българската граница става под абсолютно български контрол и ние може да кажем на нашите европейски партньори, че не би трябвало да се притесняват за този обект от тук нататък. Имаме данни и това нещо публично е известно, че там мина контрабанда, т.е. една голяма част или определена част от нефта, който се внася, не се декларира пред българската държава. И приходите, които реализират концесионерите, отиват за подпомагане на Русия във войната. Яростна съпротива имаше от ПП относно тръбите и особени управител. Защо? Не знам защо. Нямам против Кирил Петков да го съобщи, да не ме разберете грешно, но да разкаже това, което вчера сме. Правили? Държавата нищо не направи по времето на служебните кабинети с тази тема. Днеска внасяме всички заедно проекта за Росен. Разбрахме се, за да се приключи безконтролния внос и износ от държавата. И реално чрез Лукойл се финансира войната за нас. Предложението за прекратяване на концесията обслужва корпоративни интереси или е кризисен пиар. Така президентът коментира темата и упреците, че служебната власт е обвързала пристанището дългосрочно с Лукойл. Идеята за прекратяване на концесията президентът коментира така. Предстои да видим дали това предложение на управляващите, което явно те ще прокарат, е в резултат на някакви корпоративни апетити или кризисен пиар. Да забравим по-бързо кой ни е докара посредниците за 30% по-скъп руски газ, Gemcorp. Радев изрази надежда, че оценка на рисковете и ефекта върху цената на горивата у нас е направена. Там има една голяма тилова база. На кого принадлежи тя? Защо тя принадлежи на Лукойл? Кога е взета от него? Как това връщане на държавата на пристанището ще работи с тази тилова база, без която прехвърлянето на петрол към нефтохимическия комбинат е невъзможно.
Президентът отхвърли твърдението на съпредседателят на Продължаваме промяната Кирил Петков, че служебната власт е удължила концесията и обясни, правителството назначено от него е събрало за 5 месеца 180 милиона данъци от Лукойл или два пъти колкото управленията през последните 15 години. Два протеста пред президентството тази вечер. Единият протест е заради изказванията на държавния глава Румен Радев на тема войната в Украйна. Хората настояват за импичмент. Вчера държавният глава коментира, че всеки има право да протестира. Важното било недоволството да води до някакъв резултат. Другата група протестиращи излезе с призив Радев да задейства референдума за отлагане на въвеждането на еврото. Едната страна заявява, че България не трябва да следва интересите на Москва, а другата на Брюксел и Вашингтон. Двете групи изразиха недоволството си при засилено полицейско присъствие. Моя призив специално към президента е да обърне внимание на българските интереси и да спре да ни излага пред Европа със своите изказвания. Първо, тук не е Москва, че Крим е украински и че всичките тези неща, които опитва да прави, да нас злепоставя, въобще не са окей за нас. Не искаме импичмент на президента, искам да подпиша указ за еврото, който за спиране на еврозоната в България. Има над 400 000 валидни подписа и е редно да се спази конституцията. България да предостави на Украйна около 100 БТР от резервите на жандармерията. Идеята получи подкрепа днес в Комисията по отбрана. Решението беше взето с 10 гласа за, а 5 бяха против. Бронираните машини са от резерва на МВР от 80-те години на миналия век. В мотивите на проекта на решение се посочва, че през последните 25 години поддръжката и съхранението на въпросната техника изисква значителни финансови разходи от бюджета. И още от мотивите, БТР-ите трудно биха могли да се използват от жандармерията. Поради тези причини машините са обявени за техника с отпаднала необходимост за нуждите на МВР. Мъжът, заплашил военния министър Тодор Тагарев, излиза на свобода. Софийският районен съд му наложи мярка за неотклонение подписка. Преди да бъде изслушан от депутатите, министър Тагарев не коментира нито съдържанието на заплахата, нито кога я е получил. Нямам коментар, нека си разследват, който си разследва, да си върви по процедурата. В съдебната зала стана ясен текстът на съобщението до Тагарев. Ще мреш като куче, предател. Слава Украина ли? Като куче, без история, ще мреш. Но в Народен съд идва и ако мислиш, че ще се отървеш, жестоко си се излъгал. В съда адвокатът на Григор Димов коментира, че не е имало реална заплаха за живота на министъра. Да, лично го е изпратил, за което съжалявам. Просто, че не одобрява тяхната политика, свързано с износа на оръжие. Тук не говорим за някаква реална заплаха. Значи става въпрос за емоционално изливане на това, което мисли. Тезата, че няма реално отправена заплаха, поддържа и лидерът на Възраждане. От партията прочетоха съобщение, за което твърдят, че има предоставено от жената на задържания. Този човек, който е написал тези думи към Тагаренко, които в никакъв случай не могат да бъдат тълкувани като заплаха за убийство, а като обида. Ако Тагаренко се чувства обиден, нека да го съди. Видях едно, което се разпространява, няма нищо общо. И президентът коментира заплахата за убийство към военния министър. Аз съм против това да бъде заплашван с убийство, който и да е български гражданин. Всеки един български гражданин трябва да бъде защитен, когато е под заплаха неговият живот и сигурност. Авторът на заплашителното съобщение е санитар в спешното на Пазарджишката болница. Преди 13 години е осъждан, но е реабилитиран. България и още 5 страни от Европейския съюз искат ограниченията за внос на украинска продукция да бъдат удължени до края на годината. Тези мерки бяха приети в защита на местните земеделски производители. Ограниченията са за внос на 4 вида зърнени храни, но не забраняват транзита. Същевременно, заради излизането на Москва от сделката за износ на зърнени храни чрез Черно море, Киев сундира възможностите за експорт през териториалните води на Румъния и България. Руският президент Владимир Путин пък обвини Запада за провала на споразумението. Той заяви още, че Русия ще се върне към сделката, ако бъдат изпълнени всички нейни условия за това.
И още теми от деня. Излезе второто класиране за прием след 7 клас. Свободни места има във всички гимназии в София, дори в най-желаните. Към този момент общият им брой е 1404. По информация на Регионално управление на образованието, баловете за гимназиите падат, но с малко. Класираните на втория етап имат срок до понеделник, включително да се запишат. В противен случай губят мястото си. Заявлението може да се подаде в училище Гнездо или през личния профил на ученика. Ако за втори етап на класиране желанията не се пренареждаха, трети етап на класиране е абсолютно независим и автономен от първи и втори етап на класиране, защото тогава във вторник, следващата седмица, на 25-ти, ние ще обявиме свободните места за трети етап на класиране. Ученици, които към момента никъде не са записани или до този момент може да не са участвали в класирането, следва да подадат своите заявления вече с редуцирания план прием. Експеримент на BTV. Колко време ще спестим, ако шофираме със скоростта, която е максимално разрешена на магистралата? И как влияе тя на здравето ни? Репортаж на Емил Митев и оператора Стоян Митев. Горещи плажове, студени коктейли и приятна компания. Все неща, за които обикновено бързаме по време на лятната си почивка. Заслужава ли си обаче? Правим експеримент. Една и съща крайна точка, две различни скорости. Мерим още разход на гориво и стрес върху тялото. Избираме Пловдив. За да разберем дали с високата скорост идва и високото кръвно, слагаме холтер. Уредът мери кръвно налягане и пулс на равни интервали. По време на пътуването ни придружава и Мария Ангелова. Тя е експерт в агенция Безопасност на движение по пътищата. След като вече сме заредили, стартираме хронометъра и тръгваме за Пловдив. Караме с максимално разрешената скорост – 140 км в час. Ситуации не липсват. От превърналото се в класика засичане до вече обичайните къси дълги зад нас. Извърши поне две основни нарушения. Първото е превишена скорост и второто е, че той с поведението си създава опасност за друг участник в движението. Скоро стигаме крайната цел. Точно час по-късно сме вече в Пловдив и стопираме таймера на час и една минута. Изхарчили сме 7 литра и половина дизел. Отново зареждаме. Този път поддържаме скорост 100-110 км в час. Рискови ситуации няма. Достигаме столицата след час и 7 минути. Иначе казано с 6 минути по-бавно. Експериментът ни приключва в столичната болница Света Анна. По време на бързото каране явно напрежението е било по-голямо спрямо бавното каране и разбира се, приемаме за еталон времето за почивка. В крайна сметка, всеки преценява дали предината от 6 минути си заслужава рисковете. За BTV новините Емил Митев. Добра новина за историческите паметници в Сирия, пострадали от разрушителните земетресения през февруари. Започнало е възстановяването на цитаделата и древния пазар в стария град на Алепо. Според специалисти, реставрацията ще отнеме поне 4 месеца. Част от цитаделата, която е в списъка на световното наследство на ЮНЕСКО, падна при земетресенията, което наложи затварянето на обекта за посещения. По историческите паметници има сериозни щети и от сраженията между правителствените сили и опозицията в гражданската война, която продължава и днес. Английски парашутисти сътвориха нов рекорд на Обединеното кралство за групов скок. Постижението беше регистрирано в небето край Нотингам. 41 смелчаци скочиха координирано от два самолета. Те се движиха със скорост от над 190 км в час към земята, а във въздуха образуваха красива плетеница. Парашутистите успяха да задържат композицията близо минута, след което благополучно се приземиха. Така се разделяме. Спокойна вечер!